Здравейте и добре дошли на нашето поредно събитие. Казвам се Силво Томов и съм уредник нова история в Исторически музей Самоков, за тези, които не се познаваме. Нашето събитие е по шапката на Европейската нощ на учените, която провеждаме съвместно с колегите от Регионалния исторически музей в София. Днес наш гост и лектор е нашият млад колега Йордан Тенев. Всички го познавате много добре, но все пак няколко думи. Той е ученик в Факултета на гимназия Константин Попинов. Сега е 12-ти клас тази година. Един от създателите на литературния клуб там. Също участва в училищния театър. Неговите интереси са в областта на новата българска история и съвременната. Интересува се от фотография, история на фотографията. За втора поредна година наш сътрудник и стажант. Освен цялата безценна помощ, която го казва, той е набратен на ръкопис от 500 страници, изключително ценен и интересен ръкопис, история на Бела черква, който до края на годината ще излезе като едно научно издание, за което и благодарим. И без да се бави повече, му давам думата. Благодаря. Аз благодаря първо за предоставената възможност всъщност от музея и отново, както каза господин Томов, моите интереси са в сферата на новата българска история. Именно тази лекция е така точно в този период в българската история. Всъщност, защо Петър Боев? Петър Боев е личност, с която се запознах именно през първата ми година, когато бях стажант в музея, където буквално около работното ми място беше настанен архива на Петър Боев, който е един от най-големите фотографски архиви, които България притежава. Около над 3000 фотографии има в него. И наистина, първият ми поглед, който успях да хвърля върху него, ми грабна изключително вниманието поради причината, че той се интересува от изключително целия политически и исторически живот в България, както преди 9 септември 1944, така и след 9. Петър Боев всъщност е много свързан с нашия град. Той е роден в София през 1912 година, но в същото време неговите корени са именно от Самоков. Неговият баща Константин Боев е полковник от Баня, но неговата майка е от Самоков. От страната на майка му, неговият вуйчо всъщност, Поп Паке, е един от издателите на хумористичният вестник Тинтириминти. Тоест, дори неговите предци реално предразполагат неговото развитие в културния живот на България и реално това така и се случва. Петър Боев поема първо по юридическите науки, като завършва право в Софийския университет, като това е едно от неговите първи официални документи, които имаме за неговото образование, като има информация, че той членува в Младежкия съюз Отец Пейси, който, за хората, които не знаят, това е един съюз, който през 30-те и 40-те години на България на 20 век всъщност много усилено развива културния живот на страната, интересува се от историческото минало, публикуват се много списания и статии, които са запазени до ден днешен. И именно Петър Боев го виждаме на един от снимките на ръководството на МСО и там реално започват неговите запознанства с много от неговите председатели на този съюз и навлизането му в живота на царство България. Много важно е да се отбележи, че точно тогава, 30-40-те години, започва и неговата дейност и неговите занимания с фотография. Той още като юноша започва да се занимава с фотография, да събира фотографии, да се интересува всъщност за историята на фотографията. Той е един от първите личности, които иска и има идея още от ранна възраст да обедини цялата фотографска история на България в едни книги, които по-късно ще говорим малко повече за тях. Но интересното тук е, че именно тази лекция ще е посветена на албум от неговия архив, където е посветен на първата журналистическа делегация в Македония, която е проведена в 1942 година. Той е ръководител на тази делегация и сведения от нея черпим именно от неговият албум, който е изцяло написан от него, изписан с уникален калиграфски почерк и в същото време снимките са именно публикувани от него. Тези снимки за първи път виждат бял свят, като имат много голяма историческа, етнографска, географска и, разбира се, фотографска стойност. За една снимка повечето хора обръщаме внимание на какво има на снимката, но много голямо значение има и самия фотограф, който е направил. И реално
Петър Боев като личност успява именно да изпълни своята задача, да публикува в 2 тома историята на българската фотография, като той в същото време взима интервюта на много български писатели и творци с една единствена цел – да впише фотографията като едно от другите изкуства, редом до художественото изкуство, до писането и до цялата култура, която България има в този живот. Да го изпише с главни букви рано като изкуство. Той това и успява. До края на дните си той не спира да се занимава и да се интересува от фотографията, като е член на Българския фотоклуб и преломен момент в неговият живот е 9 септември 1944 година, когато е осъден за 2 години поради причината, че той написва една книга «Животът в комунистическият рай». След тези 2 години той претърпява много трудности да си намери добра работа и да се трудоустрои, но въпреки всичко не успява да не се откаже от фотографията. Посещава почти цяла България, като прави наистина уникални фотографски образци на цялата българска природа. И този албум, който може да видите след края на лекцията отвън, е една изключително малка част от целия архив, който музеят притежава. Имах удоволствието да дигитализирам всички албуми, като той е вървял по стъпките на Алеко Константинов и аз от тази идея тръгнах по стъпките на Петър Боев. И нека сега започнем всъщност с албума и малко повече информация за събитията около 40-те години на 20 век. Втората световна война започва 1939 година, когато България все още, повечето предполагам знаем, не е избъднала своят български национален идеал и отвътре я напира, че иска това да се случи. Въпреки това, тя се насърчава към мирното установяване на българската дипломатическа страна, като тя наистина остава неутрална първоначално и успява през 1940 година да получи една такава територия по наистина мирен път, която е в Южна Добруджа и така нареченото второ съединение. На 7 септември 1940 година е подписана така наречената Крайовска спогодба, която с помощта на Третият райх ни се предоставя тази територия на Българското царство и това се превръща в много голям фактор това царство България по-късно да избере именно страната на Тристранния пакт във войната. Това се случва вече на 1 март 1941 година, когато България взима тази страна. Се случват много важни събития в съседна Югославия. Югославия се получава един преврат, където не влизат в Тристранния пакт и се налага немската окупация в Югославия, където само за една седмица Югославия е окупирана. Но много интересно нещо, което открих в разработването ми на тази тема, е, че лично председателят професор Богдан Филов през това време в заседание на Народното събрание през април същата година съобщава, че от югославска страна има нападение на нашите граници и професор Богдан Филов призовава към смирение и спокойствие и очакване на благополучен край за царство България. И това се случва. На 17 април Югославия капитулира и 2 дни по-късно се случва немислимото. На 19 април 1941 година е предоставена възможност България да усвои териториите около Вардарието, Беломорието и част от Тракия, където да установи българска администрация. Това се случва главно в Вардарска Македония, където 2 дни по-късно влиза както войската, така и вече официалните гости, като се осъществява един много интересен ритуал. Събират се земи от всички краища на България, от Мизия, Тракия и Македония и символично се обединяват с цел да не се разделят никога повече тези земи. Тук е важно да се отбележи, че управлението на българската администрация през този период е изцяло административна. Оставят се съдбата на тези земи да се реши след приключването на войната, но е интересно подхода, по който тръгва царство България именно през този период. След установяването на българската администрация, царство България решава да тръгне по пътя на изучаване, изследване и приобщаване на новите територии към царство. Тази делегация, която се назначава,
през 8 до 16 юни 1942 година е именно такова значение, че виждаме като политическо събитие изцяло плод на националната идея от царството да се изследват тези земи и да се документира реално в какво състояние са земите, народа и фолклора какъв е. Това със сигурност тогава сега се осмелявам да кажа, че не са знаели какво значение ще има в съвремието. Днес, именно в днешните години, забелязваме как това е плод на раздори, но именно този албум е първото такова събитие, доколкото на нас не е известно, което започва изследването на този край и документира неговото състояние. Ето виждате, това е първият надпис в албума. Македония посреща своите гости, българските журналисти, вече под знака на свободата, която грее над нея. Първата снимка, която виждате над мен, е карта, изрисувана лично от Петър Боев. Може да си направите така впечатление от наистина неговите художествени умения, като те за 8 дни обикалят цялото Ковардарие и наистина документират изключително важни за нашия фолклор и за нашата история събития. Започваме с това, че в този албум се откриват изключително много снимки на македонски носии и на така автентичният живот всъщност на хората тогава. 40-те години и 30-те, именно от този албум се разбира, че са едва ли не последните години, където в тази област и главно в този край се живее именно по стария познат начин от фолклора ни. Тези носии са си автентични от македонския край, като точно тези, които виждате са от Кратово. И всеки един македонски град има своята много богата история и своите много характерни носии, които също виждаме приликите и с български. Да не забравяме, че македонските носии са именно част от българския фолклор и от българската фолклорна област, като в България в момента имаме такъв пример за изследване Пиринския край, който продължава всъщност и именно в Вардарска Македония. Снимките имат огромно историческо значение поради причината, че всяка една снимка, която се направи, тя запечатва отрязък от миналото. Именно такива снимки са на археологически и архитектурни обекти от Вардарска Македония, какъвто е Радни мост в Кратово, където до ден днешен е запазен този мост. Той е над река Треска в Македония и е наистина една от емблемите на Кратово. Другата емблема е часовниковата кула, отново запазена до ден днешен, но виждаме промяна в къщите, които са тогава и в къщите, които са днес в този квартал. Интересна е снимката, която виждате в тази страна, където това е снимка на археологическия комплекс Стоби, македонският Помпей, както Петър Боев го нарича. И това е една снимка на един античен комплекс, който до ден днешен не е много изследван, но има изследвания върху него, но именно виждаме как изглежда тогава и как изглежда днес. И наистина приликата е много голяма, поради причината, че до ден днешен не се извършва голяма реставрация на самия обект. Тук започва сега отново фолклорна, много значеща част за България. Неготин играта на русалиите. Русалиите, като така характерна за Пиринския край мъжка фолклорна група, така да кажем, започва своите традиции още от Горна Джумая, така наречената Горна Джумая или Благоевград, като няма сведения като повечето фолклорни знания, които имаме от кога точно се датира тази традиция с русалийските игри, но знаем, че тя започва от Благоевград и именно продължава Вардарска Македония, където за мен точно беше чудно в разработването на темата, че именно в Неготино и по Вардарието до ден днешен успях да се свържа с ръководители на групи от Петрич и те ми казаха за Вардарска Македония, че до ден днешен остава тази традиция и се гордеят с нея. Интересното на тези снимки е, че се вижда характера на русалийските игри. Тук е важно да отбележим, че русалийските игри биват два типа. Едните са бойни, другите са обредни. Тук те са изцяло обредни, като в Пиринския край и по-точно в Петричко са изцяло бойни, с много лека част на обредност.
но именно на тези снимки се вижда руните, които има по самите мечове. Те също са два вида, едни са декоративни, които са дървени, но си има и истински мечове, които са за същите руни. И интересен факт е, че когато Македония е била под турско, така се носи една легенда, че мечовете са били нещо сакрално, което са възприемали русарите и са ги мажели понякога с кръв, за да може да не приема турската енергия от ходжите, от целият мюсюлмански свят. И цялата игра на русалиите наистина продължава както в Белморска, Вардарска и Пиринска Македония. До ден днешен откриваме тази традиция, която се пази, но е много важно да наистина се докоснем до това, че точно там на тези снимки се вижда документирано, че се продължава тази традиция. Това са едни шедьоври, не само фотографски, но и наистина фолклорни. В средата виждаме едни красиви девойки от Битола, които са в смиревски носии, които са едни от най-многокомпонентните носии от целият български фолклор. Това е, бих казал, едни от носиите, които са заснети, буквално може да ги изследваме детайлно, може да изследваме какви орнаменти има по тях, какви са присъстващите материали, защото не е само една носия, виждаме няколко жени облечени в такива носии, можем да ги сравним с запазените в музейните експозиции. Лично съм проверявал в сайтовете на Битолски музей и така нататък, че няма много информация, помежду другото, за носиите от този край. И точно от този край, точно такъв модел носии е много рядко срещан. Те са наистина уникално красиви, като се вижда много характерните за македонския край, много компонентни носии с предимно червен цвят. И това е реално един от моментите именно на битовия живот на хората тогава. Нека да не забравяме, че идването на тази делегация в тези градове е един повод на празник. И както сега може да видим в другите снимки, един момент само, наистина ги посрещат с огромна радост. Ето тук на първата снимка, цар Васил ни посреща. Трудно се вижда надписа, но затова съм го написал: "Добре дошли, стражи на будната българска съвест." Това отново бих казал, че е едно доказателство за състоянието на българското население тогава и наистина на техните реакции. Виждаме, както до сега видяхме фолклорната страна на този край, сега виждаме наистина техният бит. Като тези снимки са едни от десетина на брой, които се срещат в албума, които са от почти всеки град, където е пристигала делегацията и се е срещала с много от българската администрация и също така от населението. Има снимки на деца дори, има снимки пред българската община и наистина е много важно да се отбележи как българското население посреща такава делегация. Защото сме спорили с много учени в Македония, които ни казват, нали, че те са били грубо настроени към всички, нали, такива политически действия от страна на царство България, но виждаме именно, че не е така. Именно ето тук на тази снимка, първата, където са кметовете на Гевгели и Дойран, виждаме тяхното... Има други снимки, които виждаме тяхното отношение към тази делегация. Една вметка, която съм длъжен да направя, е, че както тези двама кметове, така и всички кметове, които са установени във Вардарска Македония от 1941 до 1944 година са с изцяло българско самосъзнание, но изцяло са родени в Македония. Те са си родени главно в тази географска област и са си станали кметове на това място. Тоест, изрази като наложена, българска администрация наложена в тази област, наистина са некоректни. Има си доказателства за това, като в Централния държавен архив откриваме наистина списък на всички кметове по дати, когато са управлявали по Вардарието, и цялата администрация е била с именно македонски корени.
Дори бих казал, че от тук присъстващите и много малко хора от българите, примерно в този край, имат изцяло нали, чиста кръв от тук. Със сигурност нали, повечето хора имат македонска жилка и така нататък. Именно това е нещо, което се свързва именно с нашата тема. Тук е интересен този природен обект. Тази природна местност е язовир Матка, който е край Скопие. Той е най-голямото и най-старото изкуствено създадено езеро в Вардарска Македония. До ден днешен е обект на много голями туристически посещения. Интересното е, че той е създаден през 1938 година. А тези снимки са от 1942 година, което ми идва на мисълта, че са едни от първите снимки реално на така вече изглеждащата природна забележителност, като наистина тя е уникална красота и съм сложил една нова снимка от съвремието, която може да сравните с една снимка именно от албума на Петър Боев, правена от него, да видите каква прилика има с това нещо. И тук е моментът да кажа, че снимките са именно с такова значение. Запазвайки и запечатвайки отрязък от времето в миналото, те наистина може да ни дават сведения да сравняваме, да поглеждаме какво е било тогава, да решаваме дали има прилики тогава и днес, защото има много места, където имаме фотографии, както са изглеждали преди, но не знаем нали, процеса, по който изглеждат днес. И фотографията за това е важна, защото именно е важен както един образ, така и фотографа, който извършва този образ. Петър Боев като личност не спира да прави снимки до последните си години. Той почива през 2004 година, като след себе си оставя, както казах, много голям фонд нали, от фотографски снимки, литература и имаме честа голяма част от този архив да е в фонда на Исторически музей Самоков. И тук е моментът да кажа, че всяка снимка е изпълнена с история. От една страна стои значението на заснетият образ, а от друга пътят, който обединява цялата личност на автора в дадената фотография. Това е от мен. Благодаря. Ако имате въпроси, ще се радвам да отговоря. Може ли да върнеш малко снимки? Да. Да пуснеш презентацията, да се подсетим за въпрос. Тази снимка, която беше с двамата кмета да. От едната страна и от другата страна, където е множеството, какво представлява тази снимка? Титуля, където беше? Българската делегация ли е? Да, има хора от българската делегация, като и както споменах от администрацията, която е там. Защото в надписа, който е по-горе, откриваме Българско градско общинско управление. Това е рано представителната част на Битолското общинско управление тогава. 1942 година. А от колко души била тази делегация? Това е плод на доразработване в момента. Защото не са малко хора, но не може да се прецени колко са от делегацията и от местните. Така, госпожа Христова, чете мислите и аз имам едно питане как мислиш да продължи твоето изследване, защото съм сигурен, че това е само началото и може какво да се разработи. Петър Боев е безкрайна тема, който се е докоснал, знае много добре, така че... Да, така е, като моето пътуване ще е следното. Както в Петрич търсих повече информация за русарите като цяло, така и за носиите, които видяхте на снимките, но именно, както госпожа Христова попита за членовете на делегацията, очакваме да отида в Централния държавен архив, където вече съм проучил кой фонд да потърся и да потърся повече информация за членовете на тази делегация и дали има повече информация и повече документи свързани с нея. Силно се надявам и съм убеден, че има директивите, с които са назначени за тази делегация. Фонда е Национална дирекция пропаганда, където Петър Боев е работил. Там ще търся повече информация за цялата делегация. Може би са били различни специалисти с конкретни задачи, след като става дума за изследване на фолклор, на начин на живот съвременен. Той споменава журналисти повече, така че предполагам са точно от дирекция пропаганда, като там са наистина хора, които именно той е част от създателите на фотоархива на Национална дирекция. Това, че делегацията е имала
задача да изследва, да наблюдава фолклора, да го документира, да изследва. Предполагам, че специалисти би трябвало да има фолклористи. Да, може да разсъждаваме по тази тема, но това е. Да. А всъщност това ли е единственото, което от тази делегация излиза? De facto само Петър Боев ли прави и документира това пътуване или има още някой, или това първо предстои да се разбере? Предстои да се разбере точно в архива на Централния държавен архив, защото в архива на Петър Боев е изцяло само неговия личен архив, който е, и не са публикувани други такива документи, свързани с тази делегация. А това е удивително, как всъщност нашия музей има този архив. Всъщност той е самоковец и ние се свързахме с неговите наследници. Той си имал почина, светла му памет, и преценихме, че нещата, които са свързани с Самоков, е по-добре да са тук. Другата част от архива е в София, точно в Централния архив, но това са снимки на фотографии, реално български, които повечето нямат нищо общо с Самоков, но благодарение на такива снимки е написал по двете книги. И просто това е огромно богатство. Той една трета още е описан, не е описан изцяло. А неговата книга "Живота в комунистическия рай" може ли да се намери? Имаме. Има ли? Да. И като за 2 години затвор. Като за 2 години затвор стига. Да, това е интересно, дали бихте направили така, дали има нещо общо с начина, по който се представи историята в днешно време, нали, за този период и това, което той е описал, и дали бихте имате намерение да го представите като лекция, примерно. За тази книга. Да, за тази книга специално. Доста пропагандно. То на практика е немска съгледна точка за ситуацията в Съветски съюз. Има и доста неща, които не са верни на практика, но то не е само това. То е и работата в дирекцията на пропагандата. А той каква длъжност е вземал там? На каква длъжност е бил в дирекция на пропаганда? Преди 9 е бил началник на отдел по печат. Да. А след 9 също. А след 9 септември, след като излезе от лагера, всъщност как излезе от лагера? Той е бил Затвора, за лагер, затвор, да. да. 47 година е влязъл и Не, работил просто- в затвор и не по думите на сина, но всичко. Машинописец, зидаромазач, Да. всъщност Георги Караспалов, те са били приятели, той така издейства 50-те години и също си намира работа, каквато му приляга, не каквато и да е за да отсъде. Където също е важно да отбележа, че в затвора са били познати с Константин Щерков, известен български художник, като има изцяло, Петър Боев е направил изцяло посветен албум на него, с негови картини извадени. И показва наистина неговото отношение към всеки, който е бил по неговото обкръжение и към всеки, който се занимава с културна дейност. Освен политически и така социално чувствителен, явно и много хубав художествен усет има, след като оценяваш Щерков и прави както това. А той публикуван ли е този албум на Щерков? Не. За Щерков? Не. Други въпроси? Изказвания, мнения. Ще може ли някъде да видим публикация на твоята работа? Ами, да, предстои ми защитаването пак на тази тема като доклад на конференцията на онгарите, която ще е следващата седмица, и те издават сборник на всички доклади от конференцията, който ще предполагам до година, и там може да се открие, но и със сигурност аз ще го публикувам дори във Фейсбук и някъде със сигурност ще публикувам както и доклада, така и презентацията с фотоматериали. Превод на немски ще има ли? Това зависи. Немскоязичната публика. Ами аз искам да благодаря на Йордан, името на целия колектив и специално директор, да му подарим тази книга за един не по-малко интересен фотограф, Георги Волк, който също е автор на интересни снимки исторически. Благодаря много. И много благодаря. И вече дискусията може да премине в по-свободен вариант. За вас да си благодаря сега. Научих много интересни неща, много ми беше приятел, поздравявам те за този труд и това е начало на едно по-нещо